Захвалjujem се фудбалском клубу Левски што ме довел за тренера. Благодаря на фудбалниот клуб Левски, че ме ангажира за треньор. И пружил ми још едну шансу. И ми даде още един шанс. Да се докаже. Да се докаже. Захвалjujem и Стојчу Стојлову. Благодаря и на Стојчо Стојев за све што е урадил за Левски у наредном периоду. За всичко кој работи, кој радил. За всичко което направи за Левски през този период. Левски, ја знам šta представља од први пут кад сам био тренер. Аз знам какво представлява Левски още в първия мой мандат, така да се каже, когато бях треньор на отбора. Тој е клуб со највише навијача у Бугарској. Това е клуб с най-много фенове в цяла България. Тражи успех. Той търси успеха винаги. Не ја, него навијачи. Разбира се, не аз, но феновете. Траже од тренера. А те искат от треньора, да, всъщност минималното. Да се освајају титули, да се стално побеđuje. Да се завладяват, да се печелят титли, да се побеждава непрекъснато. Да се добро и доказуемо, играмо у Европи. Добре да се доказваме, да играем в Европа. Тоа е Левски. Това е с една дума Левски. И ја ću максимално да се трудим, да радим. И аз ще се постарая в максимална степен да работя. И да постигнемо те цилjevi. За да постигнем именно тези цели. Да задоволимо све навијачи у целој Бугарској. Да задоволим всички фенове в цяла България на Левски. Професија тренер, ако е ико знае, ја е најболje знам. Ако някой знае какво представлява професията треньор, аз мисля, че най-добре аз познавам тази професия. Последните две утекмице. Последните два матча. Славија и Берое. С Славија и Берое. Ја ću да почнем припрему за старт у квалификацијама за европско првенство. Аз ще започна подготовката за старт в европейските квалификации. Како знамо, тоа е рано, 36 и веќе играмо прву утакмицу. Првиот матч, както е известно, е на 30 јуни. И ово ćemo iskoristiti da ja upoznam bolje igrače i da polako se spremamo za prvu квалификационну уtakmicu. И това ще бъде за нас възможност да проверим играчите и да се подготвим за първата среща. Що боле да их опознам. А и също така, това е от голямо значение, да ги опозная колкото е възможно по-добре. Мислим да Левски има jednu platformu, jednu osnovu. Мисля, че Левски има солидна платформа, основа. Да има младих играча добри. Има добри млади играчи. Да има база одакле се може кренати. Има база, от която може да се тръгне. И мислим да можемо да успеем. И мисля, че можем да успеем. Biće velikog truda, naravno. Разбира се, ще бъде необходимо да положим много труд. Mi ćemo možda na ovaj tim još razgovarali smo dovesti 2-3 igrača. Разговаряхме за това да привлечем още 2-3 футболисти. Kad počnemo sa radom, vidit ćemo još. Zato sam rekao da želim da upoznam svakog igrača и да знам на кога могу колико да рачунам. А когато почнем същинската работа, затова и казах, че искам да опозная всички играчи, за да мога да преценя как по-нататък да продължим и да надграждаме това, върху което можем да стъпим. Mi se ne venčavamo. Ние не се венчаваме, да би ја njih privukao. За да ги привличам аз. Ja, kada je u pitanju fudbaler, когато става дума за един футболист, odnos.
однос конкретно со фудбалерима. Отношението меѓу Мое е треньора и увек фудбалиста, било- моето отношение беше винаги е било Добро. добро, Коректно. позитивно, коректно.